Добро утро! Епизод номер 287 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е ужасен край или ужас без край. Ужас без край може да се превърне всяка една работа, в която човек участва без желание. Няма емоционално обвързване с работата си, с хората, с клиентите, с доставчиците. Няма живина, няма тръпка в това, което прави. И просто едно присъствие, едно вяло присъствие, едно проформо ходене. И дори човек да се върши работата, нали, формално да отговаря на изискванията, работи толкова, колкото да не бъде уволнен, но това е един с течение на времето един ужас. Защото времето си минава, времето всъщност ви е живота. От една страна ваше, но още повече, всъщност не повече, но от друга страна пък на хората във вашия екип. И може да имате така няколко огнища на ужас без край, тогава когато игнорирате това, че хората не се раздават, вяло присъстват, вяло си вършат работата, главите им са някъде другаде, не са в работата тогава, когато сте заедно. Ужас без край. Не е ясно до кога ще продължа, но ако и вие сте част от това уравнение и в същото време не слагате край на този ужас. За мен ужас може би е малко силна тази дума, нали, за ужас, но от дистанцията на времето се получава точно така. Поне лично за себе си, в случаите, в които не съм прекратял нещо, получава се малко като историята, ако си спомнете, за жабата, която може да сварите една жаба, ако я сложите в една тенджера и малко по малко повишавате температурата на водата и в един момент тя просто се сварява, нали? Водата кипва, но тъй като е малко по малко, жабата просто е развила така сетивата и за температурата, като че ли по някакъв начин се променят и за това, че е опасна температурата в един момент, т.е. че предстои ужасен край, тя не го усеща. Докато ако вземете същата жаба и я хвърлите в гореща вода, тя автоматично ще избяга, защото тя вижда ужаса. Обаче, както жабата, така и човека не вижда ужаса, когато той е постепенно така се растила в работното пространство. И тогава има смисъл да сложите край. Сега, дали той ще бъде ужасен, както и в заглавието на подкаста, това не е задължително. Но може да е ужасен, просто защото така си го визуализирате в главата. И всъщност самото наименование на днешния подкаст епизод, ужасен край или ужас без край, като една дилема, която забелязвам, че съществува така вече все по-често и вербално, понякога я разчитам само в погледите на хората, тогава, когато работят за по-скоро говорят за хора от екипите им, с които чудят какво да правят и как да подходят, и при всички случаи усещането им е като за че са в ужас без край, нали? Просто едно мъчение, трудна работа, няма синхронност, няма колегиалност, няма нещо, което да е източник на удовлетворение в работа, т.е. като един ужас, тогава, когато примерно един менеджер трябва да работи с хора, които така проформа работят. И ужасният край в повечето случаи е само в главите на тези менеджери, т.е. те и предпочитат точно като жабата да имат ужас без край, вместо да има ужасен край. Който не е задължително, отново казвам, да е ужасен, а то по-скоро може да е в фантазиите за това как ще реагира другия човек и така нататък. И тук основното ми послание от този подкаст е наистина да сложите на масата кое предпочитате. Ужас без край или ужасен край. Това, когато в екипите имате хора, с които
не просто ви е трудно да работите, ами виждате, че на тях им е трудно да работят. Или те работят с нежелание. Нали, тук не става въпрос дали на вас ви е трудно. Нали, това не е причина. Ако на вас ви е трудно, обаче човека си работи добре, т.е. има някакъв бъг във вашата система, това не е сегашната тема. Тук е темата, когато имате ужас без край, когато на самия човек работата му е като източник на енергия. На него му е трудно, съответно и на хората около него или на вас като негов менеджер. За тези случаи става въпрос. И този ужасен край, който може би се съществува само в съзнанието ви, нали, за това как ще реагира човека, всъщност това, през един ужасен край всъщност може да получите ефекта на тази жаба, която се събужда изведнъж и отива на правилното си място. Докато ако сте в режим на ужас без край, може да сварите този човек, нали, метафорично казвам, индиректно, да му помогнете да се свари, сам да се свари. Така че от тази гледна точка, просто тази перспектива ви я давам, за да се замислите дали този ужасен край не би бил животоспасяващ за човека. Нали, сигурно казвам животоспасяващ, но в смисъл на това, че да му отвори пътя към нещо, което да му дава енергия. Нали, просто феноменален е броя, дори тук наскоро четах някакво проучване, мисля на Галъп, 70 или 80% от хората в щатите, всъщност мисля дори, че е глобално изследване, 70-80% от хората напускат работата си всеки ден. Само че мислено. Представете ли, 70-80% от хората, нали, в това изследване споделят, че си мислят или се фантазират да си напуснат работата, но въпреки това не го правят. Т.е. те напускат само ментално. И понякога, ако помогнете на един такъв човек, не е само ментално, но и физически да напусне работата си, за негово добро, нали, съответно, що ме за добро за него, нали, от чисто човешка страна ще е добре за вас, пък и от бизнес гледна точка най-вероятно ще е добре за бизнеса. Но тук има смисъл да се замислите кое е по-удачното. Или кое е нещо, което бихте предприели. Или бихте дори не предприели, а което бихте продължили. Да имате един ужасен край, който може и да не е ужасен, или да имате ужас без край. И може би последно бих ви подавал още един въпрос, който да ви помогне да изберете ужасен край, който може да не е ужасен, вече за ентипът го казвам, вместо ужас без край, защото лично мен това ужас без край ми звучи много така апокалиптично. Един въпрос, който може да си зададете, който да ви помогне да вземете правилното решение и да сложите край на ужаса без край, е: ако знам всичко, което знам за този човек в момента, бих ли го наел днес? Тоест, имате човек, който е в някакъв ужас без край, съответно индиректно може би ви създава на вас безкрайен ужас. Знайки всичко, което знаете, бихте ли го наели днес, ако днес трябва да вземете решение? При тази натовареност, която имате, при всичко, което имате. И ако отговорът е не, т.е. ако не бихте го наели, тогава защо го държите? Защото тогава, когато се наемат хора, тук имаш един много интересен цитат, наскоро ми попадна на Гари Вайнерчук. Той казва: наемането е догадки, уволнението е знание. И наистина е така. При наемането никога нямате 100% информация. То, честно казвам, и при уволняването нямате 100% информация. Но особено при наемането по-скоро работите с догадки и предположения, за да вземете решение да наемете някой. Но тогава, когато вземете решение за уволнение, догадките са много по-малко. Тогава е от мястото на знанието. Така че вие си изберете ужасен край или ужас без край. Така нека този епизод да ви провокира. Дори сега използвах случая за човек, примерно от вашия екип, който може би
така се мъчи на работа, съответно мъчи и вас, да вземете решение дали да сложите ужасен край или да търпите ужас без край, но това не е задължително да е с човек от вашия екип. Може да имате тази формула или тази дилема, може да си я поставите като темплейт за всяко едно взаимоотношение и с клиент, примерно. Ужасен край или ужас без край, с доставчик, с каквото и да е човешко взаимоотношение. С това ви оставям за днес, епизод 287, ужасен край или ужас без край. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!